Имаме новина. За съжаление ни напусна Иван Кашкавала. Не е умрял, обаче напусна обекта. Ако такова, да не ми звъните изобщо, бат. Айде сега продължаваме с нашите задачи. Имаме нов човек. Турбичка ще ви трябва ли? Има нов човек. В интерес на истината намерих. Казвам се Наско, работя на касата на скарата на Добро. Върши работа, да. Колкото да закрепи тук. Доволен съм, да. Все пак работя с... Инструктаж е следния. Нещо, което ако ти няма да го дадеш, няма да го даваме на клиента. Гадна стока не продаваме посмъртно. Скарата да ви е чисто стъклото, да нямаш прекалено изпечена стока, учтиво се отнасяме към клиентите, бързо обслужваме. Ако има много хора, защото хората бързат, нямат време да... Колко часа отваряме? 9. Я не лъжи, бе, в 9 часа кога ще отворя? 11 часа. В колко затваряме? 4. Колко часа е работно време това? Вие идвате в 9, да, ама от 9 до 4 е 7 часа. 7 часа, ма си е къртовски труд. Да, бе, къртовски труд. Е, тук искам да вметнам, не ми се разказва играта на тази скара и не ме кефи въобще. И се напрягам. Това ще го изрязваме. Няма да го изрязвам. Добре, казвай, защо? Айде, кажи, защо е доволство, скица. Недоволство, защото скарата е отвратително топла, времето е топло, нямам вентилатор там на 1 квадратен метър. Купи си вентилатор, бе. Кой ли имаш? Няма да помогне. Слага си го отдолу от към макарите, ако ти тук ще помогне. Часа жега е там. Не, Трябва нещо да се мисли скъпа система за охлаждане на персонала. с шамари. С шамара с ледено и студени ръце. Това не как хубаво охлажда. Аз тия сега тук мога гледат някакви такива синдикални лидери. Глупости. Ама слушай, бе. Призовавам ги. Призовавай ги да му търват и мене. Слушай, какво ще кажа. Я ти продължи инструктаж, защото ти знаеш какво трябва да бъде. Все едно аз го разказвам, само че ти го разкажи. Айде. За качеството кажи, бе. Тук имаш дребните, ще гледаш да връщаш точно ресто, няма да си измисляш някакви неща. Имаме първо, пишеме датата. Първата колонка е сурово месо, което имаме останало, което не е изпечено. Ще кебабче, пилешка пържола. След това почваме да вадим. Вадиме от посттерминала, сега вадиме и заплатите. И дърпаме чертата. Какво става, Насе? На минус сме. Браво. Един голям... Аре, няма да го рисувам. Взел съм, виж какъв коментар на мене си взел. Ето, пепелника Васе. Чисти мягки в пепка. Да. Значи, Васето ми е на гости. Това е моя брат от друга майка, само че. My brother from another mother. Така се посрещат гости, знаете, ето. Измислихме да направим такова състезание. Надяждане. Да. То как ще чалендж. Защото в моето заведение е Food Challenge, сега ще направим в него. Добре. 10 слои. 10. Да. 3, 6, 4, 10. Добре. Готови ли сме? Ай, старт. Гледай го това. Не е толкова лесно. Абе, добро пред ястия. Най-доброто. Ти ме водиш, бе, мамо, дева. Но. Гледай сега, младото ще е младо, брат. Ти си по-млад от мен. Губа на собствена територия. Това го виждаме с грила. Нали? Губа. Да се изчакам, ли? Поведен се, предам се. Това е. То ми е вкусно. Искаш ли?
Вземи кюфтенчето. Сочичко. Бирата свърши, кюфтетата свършиха. Васе, сега брат ми, където си вика, защо според тебе тази скара, като са такива хубави кюфтета, не върви отзад? Добре, ама ти имаш и варианти, някакви такива бързи, които са като сандвич. Има, правим сандвичите. Правят примерно 3 кебабчета с лютелици, имаме пилешко филе, оня ден ми прави новия работник ми прави сандвич. Барни, ти с месото нямаш проблеми, продуктът ти е много качествен, това е ясно. Бургера при нас го прави Андро на Барни технолога, който е ейджнато месо, ангус. Но бургери реално в момента с наше месо само при теб има. Ще направим една серия при мен. Социални медии, нищо друго. Е това, което прави в момента. С една дума, където си го мислих, аз си го говорих, че ако в социалните медии не знаят, че продаваме кюфтета, Не съществуваш. Пусни един фуд чалендж с кюфтета. ние граден фон числоме. Славаме при 100 евро, който ги излезе най-бързо. Тук 100 евро. Служи още 10 кюфтета ми града. Това е най-якото. Изяждаш 10 кюфтета, печелиш още 10. Още 10. Тия 10 ще са от тия, къде не са ги изяли другите, ще ги съберем. Добре, сега ще пробвам каква стока си направила и след това е в края на деня, изпечено да видим какво представлява. Кюфтето, в интерес истината вече е леко сухо, нали така? Перфектно. Обаче е супер вкусно. Кюфте или кебабче се пробват студени. Ако студено става за ядене вкусно, значи наистина е много добре. Това е като съвет към всички хора, които обичат скара. Имаме нещо ново в нашата кухня и е бестселъра. Ето това е крайният резултат. Картофите са внимателно подбрани, родопски картофи. Родопски картофи, мачкани на скара на дървени въглища. Ето сега пробвах и наденици, тереската е топ, такава студена, е жестоко, защото те си е фанала пушка, пак е хубава. Друго, имахме една задача за Viber групата, готова ли? Имаш и QR код вече. Да, е готова, да. Има ли поне един такъв клиент записал се в нея? Има и това е Варо, той е поканен. Супер. Канете някакви хора, тия, които идват. Ти разпечати ли QR код да си, то може и с QR код и директно снимаш и се включиш, нали? Може, още не съм намерил начин как да ги пращам в Viber група. Искаме си в клипа да го сложим това нещо, за да могат хората, които гледат видеята, да влезат да станат членове на Viber групата, да следят там, като има нови работи. Примерно там ще ги публикуваме първо, защото е много бързо. Идеята ми е да събереме максимално много хора и като правиме някакви нови неща, там е много директно, защото снимаш нещо и веднага го качиш и кажеш, днеска имаме примерно Чернокоп сме намерили и го пускаме там на скарата. Нямаш никакви идеи. Нямам идеи. Нещо обратна връзка от клиентите има ли? Казват ли, че е най-ефтиното и качествено място за ядене в България? Не. Казват ли, че е най-качественото място за ядене в България? Не, казват, че има много вкусно. Да, ето това е. Значи до момента положението е следното. Малко цифри за любопитните гарвани. Януари месец скарата, какъв оборот е направила, ти вие не го знаете това, не? Не. Така. Значи януари месец е направила 5000 оборот. Минуса, загубата, която е 1217 евро. Февруари е направила 5700 евро оборот. Минус е 457 евро. Март месец, мисля, че тогава почнахме да снимаме вече, е направила 6700 оборот, минус 118 евро само. Април месец, миналия, е направила 7000, който е рекорден, и имаме плюсов резултат, плюс 228 евро. А колко евро направихте днес? Днес коя дата сме? 12. 12. Колко е днеска? 450. 450, добре. Това е малко работното време, защото ние на практика работим от 12 до 3. Да, така е. Само за обяд. Обаче, ако е интензивно, примерно, ако има опашка от по-отрано, до 3 е достатъчно време да направите
Кой звъни сега? Новината е, че от 25 май ще имаме човек, който ще работи до 10 часа вечерта, така че хората ще могат да минат и по-късно да си купат. Ще има изненада да видят човека, който ще работи. Ма няма да казваме кой е. Защото е много известна личност. Но не искам да казвам повече. Стига, аз съм направо съм в шок. Аз съм сигурен, че ако застана, ще минеме тия прослути 500 евро, къде ги лелееме толкова. Ние трябва да се прицелим, ние сме се прицелили 1000-1500, да може да стигнем 500 още. Трябва да слагаме добавки на всяка поръчка просто. Така ли? Варо трябва да го обучим да си Айде. слага 50 палец. човека по 1 евро на всеки човек. Точно така, да. А между другото, никой не плаща пликчета, кутиите, прибори, салфетки. Те са ни безплатни. Това не е много разумно обаче. Не, Навсякъде се плаща. Тук не говорим да печелим от тях, но трябва да си платят поне стояна котия, мисля, че 25 цента някъде. Колко? толкова е. Това не е лошо, ще ги сложим Те на много никой. обичат да не им се докосват кебабчетата с гарнитурите. Да са две кутии. Да. Аз мисля, че това наистина трябва да го правим. Ние цените на кебабчески работи няма да ги пипаме. Все още няма, макар че отдавна трябва да са на други цени, но аз съм решил да не ги дигам, обаче кутиите си права лева. Ето тук е много добро продължение и това утре направо при кодове и го напиши на дъската. Абе, царевици, ако пуснем, ще върват. Аз вече си купуват и ще я пробваме. Царевици. Пробвахме ли преди? Да, не ми стига едната решетка. Втората решетка, ако я запалят там, не се седи. Трябва да... Не знам. Оня път, като палих втората решетка, направо кипнах. Така, значи очакваме то тренд, който е възходящия на обороти, на печалба, вече плюсва, да се го запазиме. Каниме хората да идват повече, по-често така и да не се притесняват, да си купуват повече от скарата, защото, както уточних, когато е студена, е супер вкусна, така че може да си и на другия ден. Ние така правим в нас.